Здравейте отново! Продължаваме с вашите въпроси от последната седмица. Вече пред мен са групата въпроси, които не касаят пряко битката в последното състезание за Гран-при на Малайзия, макар че пак са свързани с тях. Станислав Николов, например, ме пита за онова, което мисля за представянето на Кими и в началото на тази годишния шампионат и миналата година. Друг въпрос пък на Милен Иванов е свързан с представянето на Лотос през шампионата до момента, с факта, че те отново в Малайзия направиха едно спиране в бокса по-малко в сравнение с всички останали и очевидно работят прекрасно с гумите. И Кими, и Лотос действително са на изключително ниво в началото на тази годишното първенство, а мисля, че и през миналата година. По време на част от предишните отговори на вашите въпроси стана дума за това, че автомобила на Лотос е конструиран много чисто, много семпло и много ефективно през настоящия световен шампионат. А Кими Райконен за мен е на изключително ниво и много хора, които го подценяваха в миналото, сега го виждат в напълно нова светлина. Някак свободата, която този отбор дава на Кими, съчетана с не толкова претенциозния начин на работа на самия отбор, дава чудесни резултати. Говорихме след австралийската Гран-при за това, че настройките в Лотос бяха избрани по-добре, отколкото в Red Bull. И за това резултата на отбора в състезанието, с което започна световния шампионат, беше много по-добър. Тази комбинация в момента, Кими Райконен, Лотос, е действително много добре стояща на фона на напрежението, което видимо съществува вече при останалите екипи в челото на колоната. Използването на двигателя Renault по възможно най-добрия начин също е очевидно. И аз смятам, че при едно добро развитие на отбора като техника в следващите състезания, успехите могат да продължат, защото тогава, когато формулата дойде на горещите писти в Европа, износването на гумите ще има много по-голямо значение, отколкото в Австралия, където беше хладно, в Китай, вероятно също пистата ще е малко по-студена, но след това идва серия от състезания при високи температури, където това ще е много голямо предимство. Кими е много по-мотивиран, отколкото много хора си мислят и отколкото той дава вид с целия си начин на живот. Смятам, че действително тази година би могла да бъде една от най-силните за него като пилот във Формула 1. Въпросът е в това, отново се връщам и на темата за парите, на спонсорството, дали Лото ще има същия ресурс, с който ще разполагат неговите съперници, за да развива колата до края на шампионата. Според мен, това ще е най-големия проблем. Подобен проблем ще има и Force India. За тях пък ме пита Асен Петров за мнението ми за тяхното представяне. Колата и на Force India, както и тази на Lotus, е създадена много добре. Автомобилът им в момента е един от най-бързите, абсолютно без никакво съмнение. Те са на ниво над всички останали в средата на класирането. Залбер може би имат проблясъци, но са зад Force India. Проблема и при Force India е този, че особено на фона на не особено доброто финансово състояние на основния собственик Виджай Маля, средствата за развитие не са 100% гарантирани до края на сезона. Тази грешка с гайките за прикрепване на джантите към главините ще бъде отстранена още за следващото състезание. За жалост, тя струва отпадане и на двете коли реално в Гран-при на Малайзия, но като цяло възхищение и за тима на Force India, защото с много по-малък ресурс от останалите са направили една великолепна кола. И двамата пилоти, и Сотил, и Диреста са чудесна комбинация от състезатели в едно добро ниво са. Така че отборът е много-много симпатичен и приятен. Със сигурност при някакво развитие на следващите състезания, благоприятно за Force India, би могло да се мисли дори и за спечелване на нещо повече от точките, които бяха спечелени в първото състезание в Австралия. Хубаво впечатление наистина за Force India. Следващия въпрос е на Атанас Кумбаров, който се интересува от това в
каква посока ще продължат да се развиват гумите във Формула 1? Дали тези настроения, които наблюдаваме през последните години, гумите да бъдат правени все по-меки и да се износват бързо, за да стават интересни състезанията, ще продължи, или пък най-после отново формулата ще се върне към използване на гуми, които не деградират в толкова голяма степен, и пилотите ще използват абсолютните граници на възможната скорост на своите автомобили. Онова, което знам, е, че по-скоро ще продължи да се върви в посоката, в която и в момента се развива формулата, а именно по един не съвсем естествен начин състезанията да се правят интересни, с повече спирания в бокса, с повече възможности за изпреварване заради износване на гумите. Ако така коментираме темата от една или друга гледна точка, можем да стигнем до един или друг извод. От една страна това е добре за спорта, защото е по-атрактивен, от друга страна много хора са на мнение, че това не е Формула 1. Просто отново въпрос на гледна точка. Следващия въпрос е на Радослав Събев, който ме пита защо Ферари в последните години се представят по-добре в самите състезания, отколкото в квалификациите. Абсолютен факт е действително това представяне на Ферари. Причините за него са свързани преди всичко с конструкцията на автомобила и не на последно място с подхода, който Ферари имаха, разполагайки с техника, която видимо не беше достатъчно бърза. Миналата година, например, Ферари бяха абсолютно наясно с факта, че в една обиколка те нямат темпото на своите съперници и допълнително насочваха настройките на колата си към по-добра скорост в състезанията. При определени обстоятелства и при определени условия те биха могли да бъдат по-бързи миналата година. Да не изостава толкова много. Алонсо в финалната фаза на шампионата беше 6-ти, 7-ми, 8-ми в този диапазон, и той много добре знаеше още преди да започне всеки един от финалните уикенди, че това горе-долу ще бъде мястото му на стартовата решетка. Можеше да се направи така, че да отиде по-напред, но това би струвало резултата в състезанието, просто защото колата бе конструирана така. Все пак, автомобила тази година е развитие на миналогодишния, но доста позитивно развитие, и тази разлика вече не е толкова голяма. А при следващите стъпки в подобряването на колата може още да се подобри, и аз не бих си изненадал, ако отново, както примерно беше на Хокенхайм или на Монца миналата година, Ферари пристигнат и с най-добрия автомобил в квалификациите. За мен те имат потенциала да постигнат подобни резултати тази година, макар и може би не веднага, не след началото на шампионата, нещо, което и не видяхме. Още един въпрос към така водещите отбори, той е на Венцислав Адамов, който пък е свързан с другия най-популярен отбор, Макларен, и неговия шеф Мартин Уитмарш, като Венцислав ме пита дали не е време Мартин Уитмарш вече да напусне своя пост, тъй като под негово ръководство Макларен практически не постигна кой знае какви резултати, за да не кажем резултати далеч под очакваните. Личното ми мнение е, че Мартин Уитмарш е изключително рафиниран човек от много висока класа. Факта, че резултатите не са при Макларен тези, които има, очаква и към които се стреми, се дължи в немалка степен действително и на неговата работа, но и на много голям друг кръг от причини. Което обаче действително в един или в друг момент може да доведе до именно неговата смяна, тъй като той нито е съдружник в отбора, нито има позицията да запази мястото си при една много сериозна промяна в целия McLaren Holding, която се очаква още през следващата година. Естествено, не мога да прогнозирам с абсолютна сигурност подобно нещо, но е напълно възможно да се случи, тъй като действително представянето на McLaren не е това, което тима би искал да има през последните години. И при една подобна ситуация не е изненадващо, ако
този, който ръководи целият проект, бъде отстранен от него. Още повече, че Рон Денис вече е в позиция отново да се върне като ръководител и на собствения си тим, плюс собственото предприятие за автомобили, което ръководи. Или пък да назначи друг човек, който да бъде на мястото на Мартин Уитмарш. Съвсем няма да изненадваща една подобна промяна. И последните два въпроса за днес, те са свързани по-скоро с развитието на автомобилите през следващия сезон. Михаил Бубов ме пита каква е разликата между двигателите, които се подготвят в момента за следващия сезон, и турбомоторите от 80-те години. Ами разликите са много и са много съществени. Всъщност приликите са много по-малко. Приликите са в това, че ще се използва турбокомпресори при един и при другия двигател. Обема на двигателите през 70-те и 80-те години беше 1,5 литра, сега 1,6 литра, така че пак има някаква близост в тези цифри, но от тук насетне ще има изключително много разлики, като започнем от това, че двигателите от следващата година ще бъдат с директно впръскване, ще има основен параметър за тяхната работа ще бъде консумацията на гориво, докато някога беше налягането в турбото, което FIA ограничаваше, за да намалява мощностите на мотора. Ще има изключително много допълнителни компоненти към моторите през следващата година, които ще добавят мощност тогава, когато тя ще се генерира, дори от въртенето на самата турбина в турбокомпресора. Много-много важни, интересни детайли, върху които предполагам ще имаме много време да говорим до началото на следващия световен шампионат. Следващите въпроси пак за първенството през 2014 година са на Васил Верани, който ми пише, че при положение, че следващата година аеродинамиката няма да има същото значение, каквото в момента, дали Ферари не направиха грешен ход с обновлението на своя аеродинамичен тунел сега, отговорът е, че със сигурност аеродинамиката няма да е кой знае колко по-малко важна през следващата година, независимо, че да, двигателите, всички съпътстващи компоненти около тях ще имат много по-голямо значение, отколкото в момента. Все пак аеродинамиката ще остане сред решаващите фактори за успеха, и при положение, че Ферари имаха толкова устарял аеродинамичен тунел, бе действително крайно време да го усъвършенстват. И напротив, през 2014 година мисля, че с нов тунел, с новата технология около двигателя, отново всичко ще започне от нулата, и е по-добре да имаш по-нова техника в тази борба, отколкото да започваш с нещо, което е много, много устаряло. Благодаря за вниманието за днес. Ще се видим отново следващата седмица.